С вота на недоверие Корнелия Нинова също убива с един куршум два заека. Хем прави жест към вътрешната си позиция, хем демонстрира активност в парламента. Това заяви лидерът на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров пред журналисти в парламента по повод вота на недоверие на тема здравеопазване, който подготвя опозицията. Аз знам, че този вот в формата на БСП е решен главно като оправяне на вътрешно партийно отношение. Вотът е бил предложен от Михаил Миков. Всички знаем, че той е вътрешен опонент на Нинова и неговата група от съмишленици. Тя е приела това като един жест към своите вътрешни опоненти. Т.е. този вот аз го разглеждам като оправяне на вътрешно партийни отношения в БСП. Няма лошо, опозицията трябва да е хомогенна. Ние всички сме загрижени за единството и така здравата конструкция на опозицията, здрава опозиция, здраво управление. Но не знам дали с един вот само ще се оправят вътрешно партийните отношения, може би ще им трябва 2-3 вота. Иначе по същество по темата здравеопазване в момента министър Ананиев предлага съществени промени. И те са към добро, защото отива се към освобождане на българина от излишни плащания, към повече регулация и контрол на системата. Тоест в момента, в който се предлага нещо добро, се атакува точно тази сфера, което говори за неадекватност, което говори, че наистина потвърждава това, което казвам, че те по-скоро се оправят вътрешно партийните отношения с вода. Това, че говори за допълнително натоварване финансово на гражданите с тези промени. Всичко това е дискусия, която тя се води, но трябва да се проведе с аргументи. Тези думи, които се употребяват, геноцид и прочее, са прекалено силни и те не са конструктивни. Поначало здравната система, аз съм я критикувал много отдавна, значи аз смятам, че тя е сбъркана от времето на Костов. Направиха болниците търговски дружества, което е грешка. Превърнаха я в така чисто комерциална дейност, медицината и здравната услуга, което не е правилно. Защо, например, трябва частни фирми да купуват и продават лекарства с наценка, а не, да не го прави това дирекция към Министерството на здравеопазването, защото става дума за бюджета, за парите, на нашите пари, за здравната каса. Защото това трябва да отива в частна фирма, тя да си прави печалба, продаване на лекарства, понякога живото спасяващо. Това според мен е сбъркана така политика и може да се помисли и в тази посока, да се върнат към регулация на държавата много от такива важни действия, които са свързани с лекарства, с поддържане на хронично болни, с тези... Всички сте свидетели как има кризисни моменти, в които свършва инсулина или еди какво се не. Може да свършват лекарства, които са жизненно важни. Това трябва да е именно грижата на Министерството. Сега се говори дали да има една или няколко здравни каси. Аз ще предложа нещо радикално. Защо трябва да има здравна каса? Нима това не са парите на всички нас, които трябва да влизат в един фонд и този фонд да го движи Министерството на здравеопазването. Иначе за кого имаме Министерство? Да има служба за определени хора ли? Защо трябва да има 6 здравни каси? И те да се надпреварят, коя да печели повече. Защото, крайна сметка, ти като направиш една такава конструкция, тя започва да печели, почва да си прави администрация, да си купува коли, да харчи нашите пари за не за здравето на българите, ами за собствено удобство. Това ще е да демонополизира. Първо, колко е България, че да имаме 5-6 здравни каси? Това според мен е неправилно. Защо въобще трябва да има здравна каса, е моят въпрос. Но той е концептуален въпрос, аз имам виждане по темата от много отдавна. Те не се покриват с възгледите на ГЕРБ. Подчертавам, че нашите възгледи на Атака не се покриват с тези на ГЕРБ. Вие ще питате, що сте в коалиция, защото такъв е избора на хората. Когато хората изберат Атака да управлява, аз да съм министър-председател, ще ги въведат тези неща, които са радикални. Тогава здравеопазване ще бъде подчинено на услугите на хората, а не на печалбата на тази или онази фирма. А предложението на министър Ананиев звучат ли разумно? Това, което чух, някои неща звучат разумно, но пак ще кажа, това са предложения върху вече една сбъркано направена система. Там каквито и по-добре да я направиш, цялата конструкция е грешна. Трябва да се отиде към отричане на тази либерална концепция за здравеопазването да бъде комерция.
То трябва да бъде услуга, контролирана от държавата, много строг контрол и за най-малката грешка да се съди и да се търси санкция. Може много бърз отговор по повод кандидатурата на Красимира Палкова за конституционен съдия, единствената на момента, че сте работили среща с направени, иначе сте получили политическа подкрепа, срещата с ДПС и ВОЛЯ. Да, той имаше среща с нашата парламентарна група вече. Господин Влахов има нашата подкрепа, подкрепа от Обединени патриоти и знам, че от ГЕРБ, така че смятам, че неговата кандидатура няма да има проблем.